Здравейте, мой гост е политологът от Галъп Светлин Тачев. Добре дошли. Здравейте. Господин Тачев, да започнем с наложеното днес от президента вето върху решението на парламента да предоставим безвъзмездно БТРи на Украйна. Според президента не е отпаднала необходимостта от използването на тези БТРи и те могат да се ползват в случай на бедствие. Делян Пеевски определи това вето като срам. Премиерът каза, че то веднага ще бъде преодоляно. Предлагам да чуем кратко какво каза вице-премиерът Мария Габриел и започваме разговора. Мога да изразя съжаление за това решение, защото доколкото ми е известно, отпадналата необходимост се случва по време на служебните правителства и не ми е известно след това да са взимани мерките да бъдат използвани в други ситуации, така както са цитирани. Освен това, смятам, че решението беше съгласувано с МВР, с необходимите структури, за да бъде много ясна позицията на България. На фона на преди това случилите се дебати, не очаквам промяна в позицията на Народното събрание. Логичен ли беше този ход на президента? Абсолютно логичен. Очакваше се, вероятно, ще наложи вето. От друга страна е... Защо го прави? Казаха му, веднага ще бъде преодолено. Да, това е другото. Ясно е, че правителството вероятно ще преодолее ветото. Като по този начин президент Румен Радев показва на практика, че той заявява позицията си. Така, каквато е следвал винаги. Тя е една по-умерена в сравнение с правителството относно изпращането на оръжия за Украйна. От друга страна, правителството показа това, което се очакваше, че тяхният твърд евроатлантизъм, с който дойдоха като заявки, нещо, което на практика скрепява коалицията и което ги държи всъщност за пореден път, ще е в основата на това да покажат солидарността си с Украйна и с западните партньори. И по никакъв начин няма да позволят президента да прави, да ги спъва по пътя към заявките, които са дали. Сега, БСП днес казаха, че ще подкрепят ветото на президента, застават зад неговата позиция, вероятно и Възраждане. А това не продължава ли да разделя нацията, парламента, или това е съвсем логично политическо позициониране, ляво-дясно? То не е ляво-дясно. Има тук по-скоро е евроатлантизъм. От едната страна имаме... Евроатлантизъм и прорусия, да. Не прорусия. По-скоро имаме от едната страна правителство, в което има ГЕРБ, СДС, Продължаваме промяната, Демократична България, ДПС, които обявиха курс към евроатлантизъм, твърда позиция, с която дойдоха на власт, нещо, което ги обедини. И от другата страна имаме ясна опозиция в лицето основно на, говоря специално по темата Украйна, на Възраждане и БСП. Като при БСП и при Възраждане има нюанси, но то не е по-скоро проруска позиция, а по-скоро това, което те казват, е пробългарска позиция. Тоест, те казват, за какво трябва да си даваме ние оръжията, като може да ги използваме за вътрешни цели. И по тази линия, мисля, че винаги е имало това разделение, то се вижда ясно, като подобно разделение с такова правителство, което е изцяло евроатлантически ориентирано, имаме от другата страна Възраждане, които са доста по-радикални дори от БСП. И по средата липсва едно голямо пространство, в което има вакуум. И точно там се опитва да се позиционира и президента Румен Радев. Той е една по-умерена версия на Възраждане, която в един бъдещ план, след като приключи президентството, може да го уплътни и да представи алтернатива, което между другото е алтернатива на Възраждане. И това е естествено до някаква степен вероятно и плаши лидера на Възраждане Костадин Костадинов, защото в цялото това пространство виждаме, че то се раздроби много и започват различни играчи да търсят начини как да се обединяват, как да се конкурират помежду си. То е ляво патриотично, защото не е изцяло ляво, говори икономически ляво, ами... Това, което прави БСП, например, с този ляво-патриотичен, центричен фронт, те по принцип взеха една така по-ляво-консервативна позиция, нещо като Роберт Фицо в Словакия, което попълва една ниша, но остава празнина за друга.
Смятате ли, че скоро там ще се появи този нов проект, за който се говори, че може би на 3 март ще бъде обявен? Със сигурност. Сега, дали точно за 3 март, не знам, но по принцип там има възможност да се формират няколко или те вече са формирани, да се обединят няколко подобни проекта, които да водят битка помежду си. От едната страна имаме заявките на Корнелия Нинова на базата на това, което постигна на местните избори. Това й даде възможност тя да търси и възможност да увеличи подкрепата за формацията си, като търси по-широк фронт. От друга страна имаме президента, който се очаква, че вероятно ще направи някакъв проект, който да е алтернатива на, в ляво. От друга страна имаме Ваня Григорова, която също може да направи един нов ляв проект, синдикално ляв. Различен от този, който готви президента, така ли? Това вече са догадки, но да, тя има възможност да направи нещо по-различно. И разбира се, там за този електорат се бори и Възраждане. И се получава едно поле, на което имаме много играчи и не е ясно дали те ще започнат помежду си да се обединяват или ще започнат да се конкурират. Но на практика това нещо предстои. Защото имахме едно дясно поле, в което всичко беше много раздробено. От различни малки формации, виждате, те започнаха да се обединяват. Това е, между другото, на прехода, ако погледнем от началото, от края на 89-та, от началото на 90-те години до сега, вдясно да протечеше процес на раздробяване. Раздробяване, който доведе до дясното в ситуация, в която бяха хиляди малки парченца. И постепенно те започнаха се обединяват, за да могат да уплътнят дясното пространство. В случая също се случва в момента с лявото пространство. Монолитната БСП, която се очаквала винаги, тъй като през годините имаше опити за откъсване на по-малки парчета от нея, нови формации, това доведе, да доведе тогава до някакво раздробяване не се случи, но от само себе си и чисто демографски, и като недоверие към формацията и вътрешно партийните проблеми, всичко това доведе до смаляване на БСП, до нейния залез и свиване на това пространство с възможност за нови политически формации, които на първо време да почнат да се конкурират, а в един момент защо не, и да започнат да се обединяват по примера на дясното пространство. И между другото, интересното е, че остава само от този преход едно пространство, в което е ДПС и което за момента стои монолитно. Там какво се случва? Това, което се случва, е интересно. То се наблюдава от месеци. Активността на Делян Пеевски, която започна на практика малко след създаването на правителството. Бързата му... Подменя ли се елита в ДПС? Подменя се и то по две причини. Едната е вътрешно партийна, другата е външно партийна. Вътрешно политическа и външно политическа. Външно политическа най-вероятно е свързана с това, че почният председател Ахмед Доган иска да откъсне ДПС от влиянието на Анкара, влиянието от Турция. Между другото, това много напомня, което се случи с оставката на Мустафа Карадея. Това, което се случи с Лютви Местан. Тогава по същия начин той много бързо беше накаран да си подаде оставката, започна една трансформация в партията и вероятно в момента са достигнали до етап, в който отново се търси подобно преформатиране на политически елит и отделяне на партията от турско влияние, т.е. от влиянието на, на Турция, като Делян Пеевски, като етнически българин, има възможността не просто да отдръпне партията, а и още нещо. Вътрешно политически да даде възможност за отваряне на партията към нови социални групи. Нови социални групи какви? Става въпрос с социални групи, включително и към етнически българи. Разбрах, защото да. Колкото повече тази партия започне да увеличава подкрепата си, тя отново може да се възстанови като партия-балансьор в българската политика. Тъй като след 2017 година тя беше спаднала в изолация и дълго време ни позволяваха така да е част от възможността да е част от управлението. Между друго, сега тя ще бъде с решаващ глас и при приемането на бюджета, и при конституционните промени. Чакаме ги тази седмица. Точно така. Смятате ли, че глъбката ще се съвсем разцентрира или напротив? Те се разбраха и вече са доста сплотени.
самата сглобка, и аз наричам, директно си го наричам коалиция между трите формации, всъщност, според мен лично, няма възможност на този етап да се разпадне, защото от нея първо евроатлантизма, за който говорихме, е нещо, което я крепи. От друга страна, докато има война в Украина, най-вероятно ще има и правителство. От друга страна, взаимната изгода между различните формации. Отделно вече и местните избори, които минаха, и резултатите от тях също ги удовлетворяват. Така че по нищо не изглежда, че към този момент, въпреки скандалите, все пак това са скандали, които са преодолими. Но интересното е, че за мен сглобката е изцяло в степен, в която няма възможност да се разпадне, но те играят една перверзна игра на нерви, в която постоянно вдигат залога, но момента, в който стигнат до ръба, правят крачка назад, за да не се разпадне тази коалиция. Защо го играят това? До ротацията ли трябва да ги доведе тази игра на нерви? Тази игра на нерви, според мен, ще продължи да се играе по този начин. Това го виждаме с всяко едно нещо. И с бюджета, и с дерогацията. Това се дължи на факта, че от една страна за ГЕРБ, СДС и за ДПС е удобният вариант, в който постоянно да атакуват правителството. По този начин те ги се опитват да ги рушат електорално. От друга страна, за продължение на промяна Демократична България, те са в ситуация, в която са сами заложници на останалите две формации заради конституционните промени, които те първо ще започнат да се разглеждат. И те нямат избор, тъй като са част от правителството, то на практика е тяхно, в същото време залогът за тях е голям и те предпочитат тази позиция, за да могат все пак да стигнат и до гласуване на конституционните промени. Защото ако те не се случат, няма смисъл от съществуването на тази коалиция, поне за продължаване на промяна Демократична България. Дали обаче ще се случат толкова бързо, както ни бяха обещани още този месец? Ами това вече е въпрос на договорки. За мен лично по-добре е да се изчака повече време, да се разгледат, т.е. да не се бърза с директното приемане на поправките, т.е. на промените, а да се разгледат по-активно, да се премислят, за да не стане отново в последния момент да има пренаписвания, спорове, напрежение и всичко, до което сме свикнали да гледаме при почти всяко приемане на закон. Започва един интересен политически месец. Благодаря ви за този анализ. Ще ви очаквам отново. Благодаря и на вас, че избрахте Денят на живо. Сега останете с новините на Нова Нюс.